Какво са хора, аз съм RageBG и с Ширен в България. Това е моят нов хом. Така, построихме го за един ден. Още не е довършен. Тук имаме някакви честове. Тук с някакви работи. Така, тук имаме някаква глава. Тук имаме някакъв чест с работи на някой от тима. Тук ще продължаваме надолу с хома. Тук ще е енчантинг рома, още не са, казах че не са довършени работи. Тук се правят полшанки. Тук има някакви спитки, редстоун, тук са имали някакви дринк стандове. Така, тук някакви работи. Това не е трофи рома. Тук. Това е трофи рома. Чайте само. Да видя нещо. Аз нямам ето. Така. Ще да кажа финето. Така да кажат хинето. Кажете колко хора казаха хинето. Сега идем на спална. Ще се побием малко там. Много лагва на спална. Не знам що. Така се оправи. Сега видим, тук има някакъв пич. Това е хак. Хора, снимахме хак. Ето. Геймър ВГ. Не се върна. Вкъщи ли? Сега видите дали е хак. Питам го дали иска пиво. Ще излезе на това да ми скочи. Вижте го само. Вижте го килаурата. Да. Добре. Това не е хак, хора. Пълен хак. Нок. Сега ще покажем да чистаме. Леко ми лагва. Не знам що. Това ми е нарчесто. Значи главата на Симплито, тук е 3-4 меча, Fire Respect 1. Имам 19 голден блока, тук е някакви прочурки, фулка. Тук имам една фулка, без каска. Тройка, имам 21 лега, 17 бедрок и някакви така работи. Скоро ще си правя бедрок хом, само че в момента събраме с тима ми. Бедрок. И това е хакер, хора. Ще да видя горе на дивила, дали няма някой запив. То хакер или е фулка? Но не се играе, то е хакер. Чайте, тук няма хора. Тук са събрали някакви. Скочи, бе. В клипа може да няма голям PvP, но просто няма хора за PvP. Ще идем ларповете ларпове. Така че да видим. Никой няма. Че да видим някой друг ларп. Чакай. Ларп. Да видим дали има някой. И ще напишем на това път тия пускат да идват.
What? Ще ги надивя. О, тук е стапи. Той е хакер. Ай хора, втори снимам. Zongshen. Първия беше така Ник Геймър БГ. Втория е то. Лекарите, двамата хакери. Това е пълен хак, ви видяхте. Тук слезнам, опа има някой. Охо, колко работи взихме. Фак хакера почетка. Ехе, стрендки. О, да има меч, супер. Съм про четвърка. Тима ми не са направили пошники. Първо място. Купиш такова. Това мога страна печеливши Дил, как да се запишете. Абонирайте се за канала Пипи Дил, така, харесахте клипа. Това да го направите. Сега чакайте да хома да оставя тия работи. Ще покажа Home R. Портнаха ме в един Home за рейд. Ето, Дафи ме портна. Те са в сервера ли? Не. Трябва да направя още чисто, защото няма къде оставя друга лягайте. Тия куци тук, не знам къде да оставя. Тук някъде е свободно място. Тук има добре. Хомера. Само да няма някой да му обичи. Бяха много хора портнати в това. Ето го хома. Тук го риднахме. Имаше някакви там работи. Взех там тази част, фулката от тук. Хората са си имали фулки. Тук даже има още работи. Той е чист. Тук има още някакви чистове. Нищо няма, ние го обравихме целя. Вижте. Даже хората не са оставили един айтъм. Чакай да видим на спална, пак да видим някой за Пипи. Няма спална, чакай. Пак да видим. Че това не вижда. Снимаме, че ще да на пент. Що в остава не написал. Добре, тук са събрали доста хора, също направили някакво Пипи. В сървъра съм тим с... Мисля, че с Килобито. Не знам, не съм сигурен. Тим са с... С Нерой. Стонешен много БГ. От отдавна не влизал. С Тарантулия и... Не знам. С Кинг Мара серия. С Банана Джо. Слушайте. What? Тут как не го ударихме? То майче е фука, никакъв Дими ще му правя. То ми се видя, че е хакер. Не знам хора, просто тук е пълно с хакери. Сега ще видим те дали ще излезнат, ако не излезнат ще спрям клипа. Хакера.
Какво с вас там не скочи, мисля, че фук. What? Тузункшен? Как нямаше knockback пак сега има? What the fuck? Туден си изключил хака, бе. Ще я скочим. Айде, убихме някакъв. Убихме и мини всички на бутат. Взехме про двойка. Спя. Само че мене ще ма бутнат. То Мартин папа, що те фулка. Супер, убихме про двойка. Ще я кажа фулка. Те са тим, бе. Хора, мисля това да е за клипов по България. Снимаме два хакера и убихме про двойка. Надявам се хареса, ако е така, дайте палец нагоре и се абонирайте. Също така, ако искате, се абонирайте за ittuxi.bg, канала му ще е в описанието ми и чао!